Добре дошли в магията на селския футбол. Аз съм Мартин Темелков. Аз съм Иво Вячки. В днешния епизод ще разгледаме възхода на Фратрия в Б група, завършването на Нефтохимик в В група, както и още много други неща. Но първо завърнахме се, така че да си кажем едно на здраве, Здраве! че сме обратно в ефир. А, да, много се радваме да сме тук отново след дългата летна почивка. Новия сезон вече започна, така че е крайно време и ние да обсъдим. Аз споменах още в интрото, че Фратрия така доста сериозно са се засилили по някаква причина, една или друга. Вече 5 от 5 победи, 5 мача, 5 победи. Така, с доста стабилно представяне, бих казал. Какво ще кажа, задава ли се нов лудогорец на хоризонта, според теб? Не знам дали има нов Лудогорец, обаче ако Фратрия влязат в А група и ако Спартак Варна не изпаднат, ще много интересна гледна точка от това, че има три варненски отбора в А група. Нещо, което мисля, че никога не се е случвало. Три отбора от Варна в А група имаме, нали, традиционно София си има и повече Да. от три, в момента са пет в А група. И другия град, който е имал три отбора едновременно в А група е Пловдив. Мгм. Тъй като тя има 4 отбора, дето са играли през годините в А група, аз за 4 се сещам. Обаче Варна и Бургас и другите па съвсем, нали, Да. никога не са имали, така че това ще е интересно от тази гледна точка. Да. Историческо, Другото да. интересно е, че Фратрия са миналата не са били да изпаднат на ръба, ама си се въртяха там около последните места. А сега много рязко тръгнаха нагоре с амбиция за влизане. И нещо друго интересно тази година в Б група, ако изключиме Фратрия, Да. всички други отбори са с традиции в професионалния футбол. Казвам го така, защото в последните години свикнахме в Б група да има някакви изненади, примерно като Черноморец Балчик, като Струмска Слава, като Да. Септември Симитли, като Несебър, ако щеш, нали, по-назад малко във времето с Зопол Поморие. Отбори, дето традиционно не участват, не са някакъв футболен център, не са от областни градове, но като тази година Б групата е създадена от традиционни отбори, отбори, дето са били в А група, които имат традиции в професионалния футбол и според мен е много интересно от тази гледна точка. Да, абсолютно. Дори отбора на Севлиево също са играли. Севлиево, да, те си беха и в А група, там видима Раковски имаха един продължителен престой в А група преди 15 на 20 години. Така че другото по-интересно там е, ние ще направим всичко възможно, ако може на живо да го гледаме, местното дерби. Янтра срещу Севлиево. Първата седмица на септември. Да, това между другото обещава да бъде изключителен матч, със сигурност с много голяма посещаемост. Не съм сигурен дали е в Габрово. Габрово е. В Габрово? Габрово е. Чудесно, да. Това наистина би било много добре. Матч е на 6 септември, Да. от 5 часа след обед, така че със сигурност можем да се опитаме да го видим. Но да, Фратрия са си изненада. Те като че ли искат също да станат отбор с традиции или поне участник в F-Bet лига, така че ако имат финансиране, те са собственика на Березка, както сме си говорили. Имат сили според мен за да достигнат А група. Сега какво ще постигнат в А група е друга тема, защото Да. те и Крумовград достигнаха А група. Ами то едно нещо, което примерно не споменах в интрото, защото нали, все пак това е идеята, е, че как се представят за сега двата отбора, които влязаха в А група, а именно Монтана и Добруджа. Много интересно нещо. Мгм. От гледна точка специално на Монтана, ще ми е много интересно да ги следим и тук малко ще се отклоним от нашото верою да не коментираме А група, но Да. много ми е интересно Монтана и бих ги следил и бих ги коментирал от гледна точка на това, че Монтана си запазиха 90% от състава, който спечели промоцията. Да. И сега ще ми е много интересно с този състав от Б група, дали ще могат да оцеляват в А група. Тоест да видим на практика тази разлика между А и Б група, верно ли е толкова голяма, колкото си мислиме, или е възможно с тия футболисти, с които ти си спечелил второ място в Б Да. група, да оцелеш в А група. Не е точно сравнение, защото вече треньора не е същия.
Да. Ама то със същия треньор, първите резултати бяха... Първите По-черни. резултати бяха по-черни, да. Левски биха с 5 на 0 в първия матч, после 2-2 Хигс в Монтана с Луко Пловдив, загуба от Луко София с 3 на 0, 0-0 с Ботев Враца и те вече тук май го бяха уволнили покрай 8 август, нещо такова уволниха Танчо. Нещо такова стана и ето сега тук надниквам в телефона ти. Да, първа победа. Загуба от цифрите, но след това първа победа. Да. Срещу Септември, дето бяха много интересен отбор миналата година и взеха точки от Лудогорец, от Левски, от ЦСКА. А идния петък е дербито на Б група в FBET лига, именно Монтана Добрич. Което ние миналата година гледахме на Точно живо. така, да. Което също ще бъде доста интересно. Добрич се представят малко по-добре, поне са в първата половина. В горната половина на таблицата с 6 точки от 6 мача. Те са и по-богати отбор. Те направиха селекция за група. Те подготвиха се за група. Да, те на всичкото отгоре сега в момента си оправят и стадиона, да има по-добро осветление. Да, те даже... Всъщност осветление като цяло. Да, осветление и те направиха компромис, че ако си играе през светло за част на денонощието, могат да домакинстват. Да. И сега, даже първия матч изиграха и между другото много хубаво беше пълен стадион. Да. Имаше хора, което в крайна сметка да е целта. Като се говорим, би трябвало най-накрая да се опира до това. Да. Футбола да е за хората. Това е. Да минем все пак надолу по Б група. Дунав Рус са втори, така с някаква заявка потенциална. Голямата изненада за мен е третото място на Вихрен Сандански до момента, след 5 изиграни мача, които са с 10 точки, също колкото Дунав 4 мача. Но Вихрен Сандански 3 победи, една равенство, една загуба. Това е отбор, който току-що влезе от трета лига. Много добро представяне. Много добро, изненадващо и за мен. Двете изненади са за мен участието в челото на Вихрен и на Локо Горна Оряховица. Да, те пак миналото година бяха новации. Точно. Сега вече тази година така, поне сега показват, че се стремят към челото. Застъпили са вече в Б група. Застъпили са и интересно развитие има за сега на класирането в Б група. Тук виждаме надолу пък... Надолу пък Севлиево е по средата точно, на седмо място, даже на малко над средата. Идеалното място за новак. Абсолютно, да. И те с една победа и 3 равенства, което не е зле за 5 мача. Okay. И то положително голова разлика, много добре. Слоги е окей, те не са толкова интересни, но виж, Марик се озовава. Само преди това Хебър, току-що изпаднали. Предполага се, че току-що изпадналите ще са лидери в Б група, ще търсят връщане обратно към А група. Вместо това се оказва Хебър, че по-скоро гравитират към златната среда. Абсолютно. И това е видимо и от изиграните мачове. 4 мача, една победа, 2 равенства, една загуба, 6 на 6 голова разлика. Средата. Точно като умрел, равна. Да, точно. Ни нагоре, ни надолу. Да. И по-надолу и обаче вече Марек, стоят нашите любимци от Марек, дето разочароват с амбициите, особено амбициите на публиката си, които искат. Ами, извинявай, за 5 мача са вкарали 2 гола. Това по-рано днес си мислих, ако това беше при Толята, как ли щеха да реагират местните фенове? Толята деца е треньора Монтана. Да. И който вече постигна първа победа в факт. Да. Ами как щеха го уволняват от 15-та минута, не от 50-та, както стана. Да му искат оставката и да му подвикват. Те взеха си големия специалист миналата година, сега се продължават с него и ще видим до къде ще стигнат. Но началото не е оптимистично. Еми, така ако продължава, няма да финишира той начало, пък натам ще видим. Със сигурност. Една победа, 2 равенства и 2 загуби, това е ужасно за Марек, които последните години играят плейофи. И да, за поредни години играят плейофи за влизане и нарочно ли ги губят, без да искат ли ги губят, не се знае. Но ги играят. Участват в челото са, отбор са, който всеки се съобразява. И сега тук са опашкари, не че нещо, те са с колко? С 5 точки, а първия изпадаше с 3. Първия над чертата е с 4. Да. Първият изпадащ, който е Черноморец Бургас, който след 4 мача няма победа, има 3 равенства и е вкарал 3 гола, а не 4, а не 2 гола Марек. Да. Така че тук може и след следващия мач на Черноморец бързо се озоват над Марек.
Те са в началото, нали? Една победа те изстрелва доста нагоре, Да. респективно една загуба надолу. Да. Тук какво е интересно? Другото интересно е мястото на Етър. Да, Етър, които те също както Марек уж се стремяха по-нагоре в класирането, сега са почти последни, предпоследни. преди 2 години бяха в А група. Да. Миналата година дадоха заявка, че ще се връщат в А група. Не Да. се върнаха, завършиха по средата. Малко над средата. Да. Изненадващо за мен. Очаквах да са по-напред и Но- действително се борят за разпределение на позициите, даващи право Да. да се влиза в А група, както и да е. И сега обаче се озовават на... Но те са с нов треньор. Смениха треньора тази седмица и ще видим това какъв резултат ще даде. Да видим, защото сега то е ясно, че уж началото на сезона, обаче 5 кръга са Е минали. началото на вече От 5 кръга. 33. Крайна сметка това е почти една шеста от всички мачове, които трябва да се изиграят. Така че... Началото, доста не тия точки се броят. Естествено. Доста фал старт за Етър. И също интересно последни Беласица, Да. защото те също бяха в началото на класирането в Да. миналата година в челото, исках да кажа. Да. И тази година започнаха обещаващо с ремонт на съвлекалните. Уникален ремонт. Може би затова техните футболисти не излизат от тия съблекални. Не им си излиза. Не искам да излезат. Да. Плюс това там, ти виждал ли си? Не. Значи всеки футболист, където си седи, го има негова снимка на стената в цял ръст. И ти като влезеш, където се видиш, там сядаш. Представяш? Само едно интересно до година, или даже още зимата, като сменят, дали ще сменят снимките на стената или ще седиш на местото на някой друг, който си е тръгнал. Може да му изрежат главата на снимка, Да, да я залепят. само да го фотошопират. Да, това ми е много интересно. Да. И тук в интерес на истината следващия мач на Беласица ще бъде също интересен, защото е местно дерби срещу Вихрен. Там... Беласица, ако излязат от съблекалните, може да се опънат на Вихрен, но тук фаворите са гостите, по-скоро. Те да беха направили такива съвлекавани на гостите, на тех да не си излизат. Да. Но, да, Беласица наистина така, на пръв поглед, доста зле. Да, както ти каза, съм напълно съгласен с тебе. Фратрия, Вихрен, Локо, Горно Оряховец, това са изнарите. Ще видим на Фратрия докъде ще им стигнат силите, но началото е оптимистично. Отново, както ти каза, и тези точки се броят, защото очевидно има разлика между това да имаш 15 точки след първите 5 мача и това да имаш 3. И като цяло, в началото, в челото не ги споменахме Дунав Руса, ама то, защото те не са изненада, че те миналото година бяха в челото, до последно се бориха за правото на бараж. Като цяло, това мнение сме си го говорили с тебе, с един качествен за Б група отбор, дето заслужава да е в челото, играе футбол, има добри и прилични футболисти. Абсолютно. Така че това не е изненада за никой. Да, и след 4 мача са допуснати само един гол този сезон, което е похвално. Не знаем Фратрия колко са. Фратрия са допуснали 4 гола, но пък са вкарали 12. Те са доста резултатен отбор. Но Дунав очевидно, да, в защита са много стабилни. Така че този сезон определено ще бъде интересен. Ще е интересен, ще има, дето го подхванах това като темата, традиционни отбори, дето да изпадат от Б група. И... интересно ще е там. Да. Сега аз ти предлагам да минем набързо през последните матчове, които се изиграха от последния кръг миналия уикенд. Като виждам, че в петък 22 Вихрен и Дунав са завършили наравно 0-0. И какво да коментираш на 0-0? Няма какво да коментираш. Събота Фратрия победа, това явно също ще стане някакво статукво, поне за началото на сезона. Пирин със стабилна победа като гости 2-5. Марек с загуба в Габрово, който очевидно не е вече изненада. Много така... Но един матч от днеска, който е хубаво да се отбележи, се е вливал тотално новаците в Б група. 3-0, хубава победа срещу дублиращия отбор на Лудогорец. Дублиращия отбор на Лудогорец, той е в дъното. И той е изпадащите, да. Не се представя добре. Не знам нищо за този матч, честно ти кажа. Сега аз четох за другия дублиращ отбор на ЦСКА, който е победил с 2-0 Беласица. Да. Четох от Беласица колко били недоволни, заради факта, че ЦСКА свалили 5-6 човека от първия състав и само заради това били. Това не е новина, това не може да изненада. Какво да им се сърдиш?
на ЦСКА, че Които си имат имат. примерно 20 човека на ниво А група. Да, От тях не могат да играят 20 в А група. да. И тия петима дет не взимат участие в матча, нормално да отидат, защото това е супер важно да поддържаш игрови ритъм. Естествено. Или там Петко Панайотов, че бил играл предмето, игра 7 минути в първия състав. Да. Ясно, че ще го пратиш да си изиграе цял матч. Нали? Че Разбира се. Там бил Лапоухов, бил точно Петко Панайотов, Иван Тасев, Борносузов, Чорбаджийски, нали, такива дето били, но доста над нивото. Да. И те това, нали, нарочно го правили. Нарочно е, да, не са ги пуснали без да искат. Нали, те момчета Пуснали са заслужават. ги. Те трябва да играят, защото един футболист, ако не играе, ако няма Да. игрови. И нали затова е то втори отбор. Да. Постави се на местото на ЦСКА. То втори отбор им струва 1 милион. Да. Горе-долу. Ти фърляш 1 милион да имаш втори отбор. То втори отбор искаш да го използваш, ти момчета, ето не могат да се класират точно да играят много, достатъчно във втория отбор, някъде да поддържат игрови ритъм. Затова го плащаш 101 милион, ти не го плащаш, че да им е честно на беласица, новите съблекални, дали ще им се надраскат или не. Абсолютно. Не, абсолютно си прав в това отношение и най-накрая тук стигаме вече до някакъв логичен извод и логичен пример за това, защо има втори отбори. Да, и така се използват. Естествено сега, като имат ЦСКА втори отбори... Като имат 20 човека, дето са на ниво А група, ще ги ползват. Да. Какво? Нали... Ще пускаме слабите, че да е честно първенството в БГ. Да. Тук какъв е смисъл? По-добре си играем по махалите. Да. Викаш, Няма никакъв смисъл. Естествено, те, които са в кавички излишно от първия отбор на ЦСКА, нормално е да се опитат да търсят, да са конкуренция на най-добрите в ЦСКА. ЦСКА имат пари, имат много футболисти. Имат си пари, угаждат си. Точно, да. Да. Така че да, оплакването на беласица, по-добре нека се съсредоточат в терена, там да играят, защото очевидно да се не върви. Ако изпаднат, няма да е заради този матч ЦСКА. Да. Имат достатъчно време да се поправят, ако имат качествата и желанието. Със сигурност. Ако изпаднат, значи са си за прибайката. Да. Интересно това, което виждам, има 4 отбора за сега, които нямат нито една победа. Един от тях обаче е над чертата за сега, поне и това е Миньор, които след 5 мача има 4 равенства и една загуба. Те 4 равенства за сега ги държат малко над чертата. И дай да дадем някакви според тебе, кои ще са 4-те изпадащи. Това е... Значи, според мен, аз мога да си представя как Лудогорец са много на дъното, но някак си не мисля, че ще изпаднат. Не, сега лично като фен на нафтата не мога да се кривя душата. Искам с Черноморец пак да се върнат в трета лига за едно местно дерби до година. И освен ако нафтата не влезат в Б група тази година, не знам. И до там ще стигнем. Мисля, че Миньор може и да са така конкуренти на изпадащите отбори. Своги със сигурност пак ще се забият някъде към дъното. Тая година може и да не успеят да изплуват. И бих казал Спартак Плевен е другия отбор, който може и да... Добре, дай, значи 4 отбора. Значи казваме аз... Миньоро, Спартак Плевен, Черноморец и Своге. И Черноморец. Да, точно. 4 Добре. Тикваме, слушай. Как ги виждаш нещата из класирането? Аз ги виждам, аз почвам с Миньоро, тук е единомислие, Етър, Спартак Плевен. Може и Лудогорец да взе честно. Не, няма. Те ще свалят няколко от първи отбор и с 3 победи са изплували. Аз какво как? Спартак Плевен, Миньор, Етър. Да. Бе, Беласица. Беласица. Няма да изпадна Беласица, ама кой да каже, чакай да видим някой. Да разгледам някой. Ти каза Своге, Черноморец, Черноморец. Черноморец. Имаме единомислие. Да, Черноморец, Миньоро, Етър и... сега забравям трети Плевен. Да. Добре, ето имаме прогнозите ексклюзивно в ефир. Сега предлагам все пак и да обсъдим набързо завръщането на моя любим български отбор Нефтохимик в трета лига. Нефтохимик, между другото, така започнаха с един много сериозен обрат срещу Атлетик Куклен, срещу баските. Сериозно? Така, след като губиха с 1-0 в Куклен, успяха да стигнат до обрат 1-3. Но поне на този етап това е нещо, с което могат да се похвалят, защото след това последва равенство и 2 загуби.
на този етап, който ги праща малко под средата на класирането на 12-то място. Доста, значи това са 19 отбора в тази група. Да. 12-то място. За Новак, според мен е много добре. Аз съм абсолютно съгласен и за мен лично целта на Нефтохимик в момента е топ 10. Но някъде към 10-то и 11-то място. Да. Като цяло целта е место да не изпаднат. Да не изпаднат. Да се утвърдиш, да не изпаднеш. Това Точно. е, като влезеш някъде, Точно, да. той в селската дискотека, като влезеш, това ти е целта, да се утвърдиш там. Да. Да не изпаднеш, да не те изхвърлят. Абсолютно да. Също и тук. Признавам си, не съм я гледал в групата, това е югоизточната. Югоизточна, да. Веднага ми прави впечатление Спартак Пловдив, дето даваха зора да влизат в Б група миналата година, сега са изпадащи. Последни. Да, последни, аз какво изпадащи? Те са последни. Направо си последни. Направо са си последни. Да. След 3 изиграни мача, 2 равенства, 1 загуба, последни са. И 2 на 3 гола разлика. Да. Невероятно. Солидна защита, но недостатъчно. Няма кой да вкарва. И като каза Спартак Пловдив, именно те в следващия кръг тази събота на 30 август играят срещу Нефтохимик. Матч, който наистина се надявам да успеем да посетим, имайки пред Пловдив. Близко е, така че се надяваме да го посетим. Аз също съжалявам, че те прекъснах. Да, обаче на мен Спартак имам някакъв сантимент към този отбор. Аз като цяло симпатизирам на не толкова популярните и по-малките отбори. И сигурно заради това, защото те са от Пловдив и са от малките отбори на Пловдив. Те всъщност от 4-те отбора на Пловдив, най-малкия. Да. Винаги ми е било много интересно и съм искал да отида на техния стадион. Не съм успявал. Винаги следа с интерес идеите им. Там те имат някакви проекти за реконструкция, да си го направят. Малък, конкретен, хубав. И ще ми е много интересно и много ще се радвам да го посетиме този матч с Нефтохимик. От една страна ти симпатизираш на Нефтохимик, от друга страна ето аз обяснявам тук някакъв сантимент към Спартак Пловдив. Като в любов малко им се обяснявам. И ще е интересно, надявам се наистина да стигнем до там и да имаме тази възможност. Абсолютно, да. Иначе Марица натискат сега с хубаво начало от първите 3 мача, 3 победи, 10 на 1 гол в разлика. Явно така Б група им липсва, но абсолютно логично. Миналия сезон не беше прекрасен за Марица, които всъщност миналия сезон те бяха изпаднали от Б група. Те си бяха в Б група, там някъде началото. Точно. На средата. Да, успели са все пак да завършат на 4-то място в крайна сметка, но имайки преди, че от трета лига влезе само един отбор, никой нямаше как да настигне Черноморец, те просто си бяха абсолютно сигурни, че искат да влязат. За разликата спрямо тази година при Марица е, че го няма Валери Домовчийски. Няма го Валери Домовчийски и те се разиграха. И са очевидно е, че един футболист може да е бил някакъв много голям футболист, ама абсолютно. Пенсионерите не са за футбол. Което е много интересно, защото в момента ми дава перфектният повод да кажа следното, че Нефтохимик преди началото на сезона се разделиха с треньора, който ги върна в Б група и сложиха Тодор Киселичков. Сега, Тодор Киселичков, той беше до сега треньор на Янтра, струва ми се. Да, така. ги прекръстиха в дупница на шипка. Да, така. Което, нали, отбор от Б група, сравнително от върха на Б група, окей. От първите места. Да. От първите места. Киселичков, освен това, той е и така един от по-великите играчи на Нефтохимик, Бургазлия, да. Човек, който дори аз съм гледал на живо в един матч преди колко години, който не веднъж съм разказвал и тук също Левски на стадион Лазур. Но Киселичков след първия матч, който така записаха добър обрат срещу Куклен, нещо спряха да вървят нещата и даже четох някои коментари от фенове, които не са доволни. Искат си Танчо Калпаков. Той е свободен. Не знам дали си иска Танчо Калпаков, защото той е съвсем различен тип, обаче не са доволни от бургаското момче. Признавам си, не съм гледал нито Нефтохимик, нито съм наблюдавал толкова изкъсно групата, обаче ако нещо мога да кажа, гледайки класирането, то е, че Новак от окръжните, разликата между окръжните и В група е голяма. Да. И това е силна В група, югоизточната по принцип. Успява да задържи отбора към средата. Да. Което според мен само по себе си успех е окей. Така че аз лично бих му дал кредитно доверие на Киселичков, сега мога да не е най-добрият специалист в България, ама това В група не мога да имаш най-добрият специалист. Естествено. Ако е достатъчно добър специалист да завърши с Янтра, дето няма много голям бюджет и нещо, кой знае какво. Организационно не превъзхожда другите отбори от Б група. Ако с тях успява да свърши
да завърши в челото на професионалната Б група, според мен е точният човек, достатъчно добри качества има за отбор, който от окръжните те първо влиза в Да. по-високото ниво. Не, абсолютно съм съгласен с теб. В случая нафтата, освен това, са и много млад отбор, който разчита, честно казвам, само на момчета от община Бургас, айде сега да не казвам от град Бургас само, но от общината. Киселичков, освен това, е футболист, бивш футболист, той може все пак да им покаже някакви неща на тези момчета, как да отиграят тази топка, нещо, което сме си говорили преди, че в българския футбол, особено от по-ниските нива, да, реакцията е адекватна напълно. Мисля, не може указанията на треньорите да са масово по-прибрано да играем, без грешки. Това е. Айде, по-прибрано и не искам грешки. Така. Защото аз искам, нали? Да. Виждам я тази топка и си сега как да сбъркам. И се чуда и викам, сега ще сбъркам, какво да правя? Ако ти кажа без грешки и ти вече знаеш, няма да сбъркам. Няма проблем. Тук ще отиграем като Бекъм, ще позавъртим така от прак свободни и ще заспи. Но ако не ти го кажеш, ти си кафе, сега нарочно ще объркам. Да, то човешко е да искаш да сбъркаш. Има и друго, всеки Селичков си има име в българския футбол, винаги има значение в съблекалнията, треньора да има имидж и да имат респект футболистите от него. Абсолютно така, да. Защото като дойде Танчо Калпакова в Бургас, кой го знае пътно? Кой те знаете? Дето викаш, къв си ти интервю ще ми да. Така че да, логично е. Именно за това казах, че Нефтохимик все пак целта им би трябвало да е по средата някъде комфортно оставане в групата. Да. И вече от до година да започне да се гради малко повече. Сега дали от до година ще започне да влиза в Б група, аз бих казал не. Нали, малко по-песимистично, но нека се гради постепенно. Нека до година примерно да се целят към топ 4. И вече след това няколко сезона, като са натрупали опит, тези момчета, като се отиграли в полупрофесионалния футбол, нека тогава да гонят. Не са полупрофесионалния Б група. Окей. Иначе в Б група, като са поиграли. Това е полупрофесионалния. Да. Нищо, че се води професионален. Да. Не, въпрос на пари е. Тук е единствено въпрос на пари. Хубавото при нафта е, че те нещо набират спонсори от местни бизнесмени, от местни бизнеси като цяло. Те затова имат и спонсор, някаква компания за строителство, така че ако се натрупат малко повече такива бизнеси и спонсори... Колко върви квадратния метър в Бургас? Да видим тази компания строителната, има ли Мегдан да спонсорира? Не знам колко върви, ама... Ще видим. Но нафтата се продава добре, значи ще има и за нафтата. Да. Те в момента си така изграждат доста активно и спортния комплекс, в който играят. Който играха до сега ще го правят малко по-приятен, повече трибуни, повече места за феновете. А пък на нафтата, както и преди сме коментирали, дори мачове от тази окръжна са събирали стотици фенове. Да. Спортния комплекс. Това е сериозно и ако могат след това и да започнат да искат и пари за билети, сега не знам дали в момента го искат, може би да, не съм убеден. В Б група по-големите отбори си имат вход. При Уминьор Перник си имаха вход. Струмска слава още при предишното участие в В група беше при 8-9 години. Също имаха си вход. Да. Значи логично е Химик да има. Би трябвало да искат ход и освен това е отбор с така хубав функциониращ сайт, в който се обновяват продуктите, които могат да си купят феновете. Може да се печели оттам пари. Аз също съм си закупувал там. Така че може да се случат, може да се финансира този отбор. Както казах и с местни спонсори, които не знам в колко други места може да ги има. В смисъл съдейки по отборите, които играят. Спонсорите в Бургас със сигурност ще са повече от спонсорите в квартал Секирово-Раковски. Там Ватикана спонсорира. Да. В Раковски. Там за католици. Те са католиците, да. Там директно от папата идват дарения. Жив и здрав. Нещо по Америка за България мога да измислят. Това нали е американец човек. Той предния папа беше фен на футболата. По-скоро той можеше да им даде някой друг шакел. Да, това на бейсбол. Да. Раковски скоро българската. Ще направят бейсболен отбор. Да.
Златен дъжд ще има в Раковски. Така да видим и много набързо и другите трети лиги. В Югозападна трета лига също се изиграли 4 мача. Тази, както сме си говорили, е най-силната като че ли, където Струмска Слава се намират на върха на класирането. Въпреки тежкото крушение в Самоков Да. последния уикенд. Да. Струмска Слава последния уикенд какво са загубили с 1 на 4 4. на 1, да, като гости на Самоков, на спортист, на ривски спортист. Да, ривски спортист, които иначе в класирането са Четвърти. четвърти, ама след тази победа им са били така. по-към средата. Да. Така че Славата до момента, нали, 3 победи, 1 загуба, 10 на 6 голова разлика. Така, имат претенции за влизане в Б група. Влизане отдолу ги подпират Септември, Витоша Бистрица, Бистрица добре. и Рилски спортист. Значи ние Септември втория отбор ще влезе в Б група, Да. ние Витоша, те оттам идват, Да. какво се връщат. Славата, ако имат сериозни намерения, въпреки че не знам, разделиха се с капитана си след 230, не знам си колко мача. Да. Боби Николов Той отиде в Марек и Марек затънаха малко. Така. и Марек, да. Може би е случайно, не знам. Знам. Не знам. Всеки сам да си прецени. Те си знаят. А, Но, Да, тук един от отборите, които миналата година искаше като че ли да влезе, Кюстендил, сега се намира малко под средата на 11-та Сега не иска да позиция. влизат вече. Сега нещо не иска да А, вече влизат. не иска. Така след 4 мача, 9 вкарани, 9 допуснати голове, това не показва особено така солиден отбор, но както и да е, ще видим и те могат да изплуват. А иначе на дъното намираме и два Пирина. Единият е 41 година развод, другия Пирин 19-12 от Гоче Делчев, който тотално корабокрушение до сега. Един Гоце Релчев, те преди 20 на години вече сигурно има 15. Беха в А група. Его е докъде го докараха. Обаче интересно, традиционно югозападната В група си е най-силна. Сигурно и този сезон ще е така. Обаче, реално няма толкова кандидати за влизане в Б групата. Тоест сега, ако решиш, който е решил там отбор, който е решил, който има възможности, решението е лесно. Който има възможности, ще има относително безпрепятствен път към професионалния футбол. Ако това е Струмска Слава, мисля, че няма по-удобен момент от сегашния да се завърнат, ако пак някой друг, защото жалко за Кюстендил, те от колко години дават зор. И всеки път конкуренцията им е, да не казвам убийствена, ама сериозна конкуренция. И сега нещо и те са били от бой, точно в момента, в който сякаш беше най-удобен за атакуване. Обаче, какво е интересно нещо в футбола? Ето малко се върнем към Пирин Гоце Делчев, както казваш, те са били в А група, дори и преди 20 години да е било, сега са на изпадане към А окръжна. Едва ли не излиза, че това да влезеш в А група не е голям капан. Карта капан да влезеш неподготвен те имат 4 мача, 4 загуби. Да. Не, че този отбор има нещо общо с който е бил пак. Естествено, да. Футболист няма вече. Но да, да ти казваш карта капане, ако не си подготвен за това. Много малко отбори като че ли оцеляват. Малко трудно. Те дори и да оцелят първата година, ти най-пресният пример Крумовград. Това сезона ли изкараха? 3 ли изкараха? Не помня, не знам. Не помня, той ще скоро, просто не знам. И фалираха. И фалираха така, че те не просто изпаднаха в Б група. Те не играят. Те се отказаха и от Б група, да. Тоест те си фалираха, сринаха си се пак до аматьорския футбол. Реално така, да, защото не са и в Б група. Не са, никъде не са. В момента са на почивка. Така че ако действително не си готов, по-добре, аз съм на принципа, така си го представям поне аз, играй си по-добре да си в Б група и да не си от силните си, от средните отбори. Примерно това, което последните години показва Спартак Плевен. Много по-добре така, отколкото да влязат по някакъв начин административно, в покана, да заместват някой. И след това там 10-15 години да няма професионален футбол. И да играят в селските бундеслиги. Примерно веднага асоциацията ми е Волов Шумен. Шумен няма професионален футбол от 10-15 години. Отделно там е пълна разруха на стадиона им. Отделно има сигурно 4 отбора.
Деца Волов 1947, Шумен 2001, Волов 2007, не знам още как. Да. Никой няма нужда от това, никой не печели от това нещо. Абсолютно най-добре е наистина да си играят в Б група. Ето това е магията на истинския футбол. Най-накрая стигнахме до нея. Това е по-добре си играй, радвай местните фенове, спъвай някакви отбори и така, да става хубаво, да ти е приятно да гледаш този отбор. Чакай някой за купата да е голям отбор. Така. Те рано или късно идват. Не ми да. Това е истината. И се възползвай, Защото наистина излиза, че просто отбори, които са се мъчили за тая група, ще кажеш, че като висшата лига ти дадат милиони. Ти знаеш, че Лутън са изпаднали от чемпионшип? Да, факт. Аз това не научи. Да, Лутън са 2 поредни изпадания. Да. И за какво ти беше това участие в Премиер Лига, като 2 години си в Лиг 1? Но там поне, примерно, като влезеш във висшата лига, ти дават милиони, стотици милиони и после като изпаднеш, пак ти помагат финансово. Тук, брат, че изпаднеш ли, край, не го мисли. Ти си изпаднал. Ти си изпаднал, ма не от те в Бетлига ми. Ти си изпаднал генерално от Генерално, да. Така че много интересно нещо е футбола. И тук мисля, че е много добър момент да кажем, че затова правим този подкаст, защото наистина това е магията на истинския футбол. Стой си, тегавей си. Стой си селския футбол, така. ти не трябва група. Това е извода от днешния епизод. Стой си на село и че да ти не е за група. Това е. Айде ще завършим с двете северни групи. В северо-западната е лесна работа. Един матч се е изиграл. Кой го е изиграл, кой не. Но да, и по един матч се е изиграл. Имаме една така гръмка победа на Бдин Видин, които също така са типичен пример за отбор, който трябва да си стои си така в селските лиги. 7-0 срещу ФК Троян 2025. Някакъв нов отбор от тази година. ФК Троян 2025. Имаме един зрител, който може да разкаже малко повече. Аз лично ще го разпитам и за това. Тук виждам и няколко загуби. Ловеч, отбор, който така... И той доскоро беше в Б група. Той, да. Отпадна миналата година. Сега първия матч е загубил с 0-2 от Комберковица. Ювентус Малчика, един друг наш фаворит. И той, за съжаление, е загубил от Ян Траполски Тръмбеш. Павликени и те са загубили всички тези загуби с 0-2. Най-интересният матч е 3-3. Най-интересният матч е 3-3, който се е играл между Левски 2007 и Ян Траполски Тръмбеш. Не, това е... това са следващите матчове, бе. Да. Извинявам се. Да, точно така. Левски и Полски Тръмбеш. Всъщност да. Аз съвсем малко се обърках с матчовете. Да, нека да ги повторим. Левски и Ян Траполски Тръмбеш 3-3. Виж, 3-3 на полувремето 0-2. 0-2 за Янтра, така че Левски от град Левски. Ето, 0-2 е най-опасният резултат. Да, верно е. Пита Ян Траполски Тръмбеш, ако не верваш. Отпускаш се и бам 3-3. Левски ти правят караминьо. Затова на полувремето си води с 5-0 като Бдин срещу Троян и ти е мирно душата. Да, Академик Свещов са били Павликени с 2-0, Партизан Червен бряг, които са ви коментирали също 1-1 срещу Комберковица, втори отбор на Етър, ето от кой е загубил Ювентус Малчика. Да. Първи и втори отбор. Втори отбор на Етър е бил Ювентус Малчика с 2-0 и последно Ловеч са паднали от Локо Мездра, един друг стар познайник с 0-2 и това за сега е първия кръг, това е било в Северо-Запада, още точно селските дивизии набират сила, окръжните не са почнали, ето на север са изиграли по един-два мача. Цели два мача, да. Тук тия североизточните са на два. Е много жалко за североизточната В група, как не излъчи представител в Б тая година, защото Тервел се отказаха. Си останаха и според мен това абсолютно им отнема моралното право да искат пак да печелят. Да. Те точно това са направили. 2 мача, 2 победи с 7-2 гола разлика. Хубаво да им пожелавам да не спечелят, защото ние им стискахме палци. Да, ние им стискахме смисъла да спечелиш групата. Така малко си противоречим с това, преди малко да казахме, че по-добре си стоиш на себе между другото. Между В и Б между В и Б е друго. Друго е. Между В и Б е друго. Да.
За Не, това не сега- съм чул някой от Б група да се затрие като фалира. Фер, наистина, Да. признавам си, не съм чул. Да. Нали, в А група да влезеш неподготвен и да се затриеш за десетки години, сме го виждали тук и даже в момента Търговище, дето са точно в тази Примерно, група. да. И едва му оцеляват след участието си в А група. Да. Отбор, дето има над 50 участия в Б група и рекордьор. Влезе в А група. Административно от 5-то място или от 6-то бяха, с някаква покана такава измислена. И се затриха вече 15 години. Обаче някой, който от В група да влезе в Б група, не е успявал така да си навреди. Абсолютно така. И затова тази година, може би ще стискаме палца на Черноломец Попово, които са първи в момента. Най-симпатични са. Да. И Волов Шумен, да не ми се обиждат, преди малко за казаното. Волов Шумен. На техните искам палци. Да, те са на 6-то място. Да точат ножовете срещу Славия някой ден, защото те Славия ги затриха преди години. Ето. Те Волов Шумен помнят, че Славия ги би и ги изфърлиха от тази група, но не помнят, че загубиха баража с Русе. И се сърдат на Славия. Бая, да ти кажа, докато Волов Шумен стигна до ЕБТ лига, бая ножове се източат, че се казва, няма да е тук така. Може да се срещат в Б група. Да. Славия вчера отлепи от дъното. Това ще видим. Не знам. До година мога коментирам и Славия ЦСК как е тръгнал. Може, естествено. Тук не знам, обаче на мен ми трепна сърцето, като видях Устрем, обаче то Устрем, Дончево само да му не са са уния. Не са караманите, Караманите. за съжаление. Чакаме там да почне Шампионската лига Да. около Караманите. Да, има време. Иначе Черноморец Балчик, стари познайници от Б група, те са втори, с така хубава голова разлика, 8-1 след 2 мача, 2 победи. Другият отбор, който също е с пълен актив от точки, е вторият отбор на Спартак Варна, който го виждаме в В група, първият играе в А, но както и да е в Б лига. Нищо чак толкова, което да се коментира. Да, двата търговишки отбора, ето както ти коментира, сега е добър момент да кажем, че са с 0 точки от един мач. Защо има два отбора Светкавица от Търговище? Бе, чакай, с това сега го виждам. Единия е СФК Светкавица 2014 Търговище, а другия е просто Светкавица от Търговище. Търговище. От Търговище и двата. Нали, да не се... Има два слаби. Значи вместо да направят един малко по-силен, те имат два слаби, де че изпаднат и двата. Да. Ето, знаеш ли, тук е добрият момент да спомена и за моя екип. ФК Пафос точно така са направили едно време. 2014 година били са два отбора в град Пафос, в Кипър, съединили са и миналата година станаха шампиони на Пафос. И сега след... На Кипър. На Кипър, да. И сега след 30 минути са на един матч от класиране в Шампионска лига. Да, те са на един матч, защо имат Гунди не влеват. Сега, не знам, не съм ги разпитал все още, има време, докато стигна до там, но Търговище, внимавайте, правете си изводите от ФК Пафос, защото някой ден ще ме гледаме в Шампионската лига срещу Байерн Мюнхен. Те Байерн играят трудно на българска земя, както знаят хората в Дупница. От тогава не могат да спят Байерн. И не са идвали от тогава странки. Будат се нощен потни, като се сетят за Бунчук. Герт Мюлер не е спал 40 Аз ти казвам, кога пак са идвали Байерн Мюнхен? Не знам. Никога, те само в Волфсбург веднъж дойдоха с Мартин Петров. Да. Нали знаеш историята? Дет му викали с отборниците, че вече знаят какво е да си на края на света, като дошли на Бунчук. Ти представяш си, идваш от Бундеслигата от Волфсбург и заставаш на Бунчук. Да. Правиш един шпагат си удръж там в бордюра. Да. Поглеждаш към таблото да видиш коя минута е. Нищо не мога видиш. Да. След като мине 45-та или 90-та минута, 7 секунди минават от продължението и точно 7 и до там. И до там. Колко е продължението, колко има да играем, не има значение. Докато не свирим. Докато не те напсуват отстрани. Да. И с тази хубава картинка ти предлагам да завършим днешния епизод, който беше дебютен за този сезон 2025-2026 година, но няма да бъде последен със сигурност. Съвсем скоро отново ще се видим с нашите зрители. Много ви благодарим за търпението през тези месеци. Надявам се, че сте изкарали хубаво лято. Това клип ще бъде качено, разбира се, и в YouTube, където ви призоваваме да се абонирате, харесайте нашата Facebook страница и ще се видим съвсем скоро с още от магията на селския футбол. До скоро и лека вечер. Чао, лека!